В студиото е Тони Стойчева, кмет на район Западен в Пловдив. Здравейте! Здравейте! Продължаваме промяната се разтърси от корупционен скандал, който тръгна от София. И сега големият въпрос е, ще видим ли същото нещо и в Пловдив на вашия адрес, защото вие бяхте посочена директно с подозрение за корупционна схема. Не можем да го видим категорично, просто защото това е една димка или кал, която беше хвърлена по мен от хора, които очевидно това е, така да кажем, тяхната цел, всъщност да окалят още много други хора от Продължаваме промяната, без за всичко, което те изричат, да стоят каквито и да е факти, а не говорим изобщо и за доказателства. Няма никаква причина аз да бъда изобщо намесвана в този разговор. Хайде да видим едно по едно. Защото колегата ви от София, район Люлин Тодоров, каза: доколкото ми е известно, фирмите, за които ние сме чули като фирми, които трябва да спечелят обществени поръчки, там вече са спечелили. Така. Работили ли сте с някоя от тези фирми, за които чухме в записа, който вече всички познаваме, за които се твърди, че участват в схеми, които получават обществени поръчки, а след това връщат някакви проценти, 6% в партийната каса? Нека да започна от там, че това, което каза Тодоров, фирми спечелили обществени поръчки, категорично не е вярно. Фирми не, а фирма? И това е проверимо с един клик в системата за обществените поръчки. Единствената фирма от споменаваните, които е печелила обществена поръчка миналата година в район Западен, е Марибор Строй и тя е на стойност 138 000 лева и е за основен ремонт на млечна кухня, лакомото мече. Като говорим за основен ремонт, говорим за това една стара сграда, строена 80-те, да бъде изцяло буквално изтърбушена и възстановена с укрепване, нови санитарни възли, нови стени и така нататък. Наистина огромен ремонт за 138 000 лева с ДДС. Открита обществена поръчка, която беше обявена и нямаше кандидати за нея, заради което се наложи ние да удължим срока за подаване на оферти. Срока беше от 12 юли до 19 август 2024 година. Тоест повече от 30 дни. Обявата е стояла в сайта за обществени поръчки, за да имат възможност фирмите да участват в тази обществена поръчка. За съжаление, на ниска стойност няма много фирми, които да свършат много работа. За да изчистим сега всякакви съмнения, ще ви помоля да отговорите ясно на въпросите. Тази фирма, собственик, близка ли е до Продължаваме промяната? Аз не мога да знам кой на кого е близък и не изследвам... Кой е собственикът? Той има ли отношение, някакво член ли е на Продължаваме промяната, активист ли е, близък ли е? Знаете ли, през април, ако не се лъжа тази година, в една местна медия в Пловдив се появи статия, че член на Продължаваме промяната е получил обществена поръчка в район Западен, от което аз, разбира се, веднага възразих и казах, че обществената поръчка е публична и аз не съм я възложила, защото някой е член или не на Продължаваме промяната, а защото той е кандидатствал в тази открита процедура и е спечелил. Тази фирма в Пловдив изпълнява поръчката по санирането на едно училище за над 5 милиона лева, която поръчка не е възложена от мен, а от бившия кмет на ГЕРБ Здравко Димитров. Тоест, това е фирма, която очевидно участва в множество обществени поръчки и кандидатства по тях. И не е прецедент това тя да кандидатства с обществена поръчка. И в случая тя е получила тази поръчка от вас, не защото собственика има отношение с Продължаваме промяната, а заради офертата, която ви удовлетворява. Вие така отговаряте на тези нападки. Абсолютно съм категорична. Добре. Защото, позволете ми само да ви прекъсна, тази фирма кандидатства и за обществена поръчка, която е за почти 3 милиона за саниране на блок Западен и беше класирана на 6-то от възможни 7 места. Тоест тя не спечели поръчката за много пари, която аз обявих, а спечели
поръчка за 138 хиляди И лева, друг в път която тази фирма нямаше също друга е печелила. И друг път тази фирма също е печелила, казвате вие, извън вашия мандат, когато е бил друг кмета. И по този начин вие категорично отговаряте, че не, това не е касичка на Продължаваме промяната. Абсолютно категорично. Добре, нормална практика ли обаче една и съща фирма да печели обществени поръчки и тук, в София, и в Пловдив, а може би и някъде другаде, не зная. Нормално ли е това или е съвпадение? Не, за да се подготвя, защото аз, за разлика от районните кметове от София, които просто хвърлят едни димки и кални петна, неподкрепени с никакви факти и доказателства, аз също съм юрист, но от тези юристи, които винаги съм си написала домашната и съм добре подготвена с доказателства за това, което говоря, си направих труда, за да видя специално Марибор колко обществени поръчки е кандидатствал в последните няколко години, откакто има система, в която това може да се проследи. И те са над 70 в цялата страна. Като над 17 или 17 е спечелила. И всички тези поръчки са в различни общини. Добре, това ли е практиката? Район, това ли е практиката? Няма ли други фирми? Не е ли подозрително една и съща фирма да ходи и да си играе на обществени поръчки? Аз не знам. Каква е практиката по принцип? Ами мога да кажа за строителството, например, на пътища, че не много фирми има, които могат да правят пътища. И поради тази причина, например, за аварийни ремонти в Пловдив, буквално е трудно да намериш фирма, която да правят ремонт на детска градина, на фасада. Ами на детската кухня очевидно няма фирми, които да искат да направят ремонт за 138 хиляди, защото ние 40 дни, включително и през социалните мрежи, рекламирахме това, че сме обявили обществена поръчка и призовавахме фирмите да се включат в нея, за да имаме избор от изпълнители. В записа, който вече споменахме между заместник кмета на София Барбутов и кмета на Люлин Тодоров, запис, който не беше отречен, е описана схема. Срещу помощта от страна на местната администрация фирмите са давали 6%, от които половината отивали за районна администрация, другата половина за партията. Фирми, цитирам, които ни помагат в годините. Има ли ПП обръчи от фирми? Аз не знам да има и не мисля, че има. Срещали ли сте се с хора, които са ви посочени от партията, от ръководството, от някой вътре в партията, с хора, които да ви помагат за обществени поръчки? Категорично не. Водени ли са ви такива? Категорично не. Всички обществени поръчки в район Западен са изготвени от юриста на район Западен, който е един юрист имаме на щат. Той прави обществените поръчки, като в две от тях сме ползвали услугите на адвокати от Пловдив, две различни адвокатки, избрани по мое усмотрение съобразно тяхната експертиза в обществените поръчки, така че да помогнат поради сложността на обществената поръчка на юриста. Външни консултанти, фирми, адвокати от София и каквито и да е други такива съветници, никога не сме ползвали за нито една обществена поръчка. А как се намират консултанти, които да познават и да работят по Закона за обществените поръчки, тъй като знаят, че това е практика в администрацията, наемат се хора? Вие какви хора ползвате? Аз не ползвам консултанти, както не ви ползвате казах. категорично? Не. Юриста ми, който е нает на трудов договор, това работи, прави обществени поръчки. А как си го обясняваме, че това в София, да речем, става? Според записа, който чухме и според изявленията, които дават вашите колеги от двата столични района. Как да си го обясним, че в София това се прави е практика, пък при вас не? Вижте, аз доколкото разбрах, дори от техните признания, всъщност, че не знам дали в двата района обществените поръчки са били доста забатачени буквално и всъщност дори не е имало такива. Тоест, те имат неспособност да направят екип, който да им провежда обществените поръчки и може би сами са потърсили помощ. Нямам представа. Аз никога не съм имала необходимост някой да ми помага, защото само за миналата година съм си провела всички обществени поръчки, които са били нужни за работата на администрацията сама с юриста, който ми е нает на трудов договор.
отговор. Всеки един от въпросите, който до сега ви задавам, се опира и съм взела повод за него от това, което чухме в общественото пространство. И в тези записи се цитират, освен схемата, и конкретни имена на партийни функционери, на хора, които някой е сочен като казичка, някой, който е бил такъв посочен специално от ръководството. Говореше се за натиск от страна на партийното ръководство. За това, че е платена кметска кампания по този начин, чрез схема, чрез обществена поръчка, а след това върнати пари. Всичко това вие нарекохте димка. Лъжат ли колегите ви от Люлин и Младост? Според мен лъжат и според мен целта им е съвсем различна и тя е да хвърлят кал, както казах, да ударят всички представители или възможно повече на Продължаваме промяната в местната власт, които всъщност останахме единствени, които заемаме някакви постове от Продължаваме промяната, тъй като властта на национално ниво вече е ясна кой я държи, но на местно ниво Продължаваме промяната продължава все още да има достатъчно много наброй кметове, които показват друг модел на управление, антикорупционния модел на управление. Модел, в който фирма може да се яви при мен и да спечели обществена поръчка за почти 3 милиона, без аз предварително да съм говорила това с собственика и без да съм го виждала, без да има каквито и да е телефонни разговори, сондажи и каквото и да е останало. Когато аз се обадих на фирмата, която е спечелила нашата обществена поръчка за саниране на блока, собственика беше удивен. Удивен от какво? От това, че печели обществена поръчка, без да има предварителни договорки. Само, че вие сте юрист, казахте. Да, точно така. И току-що обвинихте кметовете на Люлин и Младост в лъжа. Аз не ги обвинявам. Това е моето мнение. Защо им да лъжат? Вие във ваше интервю днес за Националното радио, мисля, че използвахте термина "ние сме мишени за отстрел". Точно така. Говорите за широк план, за широк сценарий. Видимо е, че те се притесняват. Кой е написал този сценарий? Кой ви държи на мушката си? Тези, които не желаят за антикорупция да продължи да се говори в страната. Тези, които желаят обществените поръчки, за които буквално и децата на детските площадки знаят в момента в България как са се провеждали и продължават да се провеждат, те да си останат такива, да няма прозрачния модел, да няма откритата обществена поръчка. Това не е ли обаче удобното обяснение? Защото днес в нашия сутрешен блок интервю даде кмета на район Кремиковци и тя не отрече да има опити за корупция. Не отрече такива неща. Вие говорихте ли с другите си колеги, като го слушахте този запис, като видяхте интервютата след това, какво си помислихте? Обсъдихте ли от вас останали колеги? Вчера сме го обсъждали на Националния съвет. Другите какво разказват? Аз с конкретни районни кметове не съм обсъждала въпроса, защото аз мога да отговарям за моя собствен район. В него такива практики няма, пак казвам. И аз в момента тези хора излизат, те ме обвиняват и хвърлят една димка, която е абсолютно безпочвена, без никакви доказателства. Само защото една от фирмите е спечелила някаква дребна обществена поръчка, която, пак повтарям, е публична. Това не е пряко договаряне. Ако това обаче е димка, ако това е безпочвено, както казвате вие, ако е вярно, че кметовете на столичните райони Люлин и Младост действат под натиск, също ваше мнение, ако всичко е плод на сценарий, защо приехте оставката на Кирил Петков? Кирил Петков като лидер на Продължаваме промяната пое най-голямата политическа отговорност за това, че партията е с заявка и не само заявка, но всъщност последните 4 години показа, че тя наистина е антикорупционна. И той пое най-голямата политическа отговорност за това, че в партията има хора, за които има съмнение, нека да покажем, съмнение за корупция. Няма доказана корупция, защото доказана ще има тогава, когато им е влезли в сила присъди на българския съд в едно производство, в което тази корупция е доказана. Подаването на оставка от страна на Кирил Петков поемане на отговорност ли е или признаване на вина? Поемане на политическа отговорност, която задава един много нов и много висок стандарт за морални качества на политическите лидери, които те следва да имат. Не е всеки един скандал да се замита под килима и да чакаме
следващия да дойде, а да поемеш отговорност за това, че в партията ти се случват неща, които според тебе не следва да се случват. Само той ли смята, че се случват неща, които не следва да се случват? Защо и друг не пое тази отговорност? Защо си тръгна само Кирил Петков? Той все пак е председател, лидер на партията, по-голяма от тази оставка, чия да бъде. Не, въпросът е дали трябваше и другите да поемат отговорност. Например, Асен Василев, например, Лена Бориславова, която също беше споменавана в тези записи. Пак казвам, Кирил Петков е лидер на партията, съпредседател и смятам, че е напълно достатъчна неговата оставка за този скандал, който беше достатъчен като поемане на отговорност или достатъчен да потуши напрежението, защото видяхме поредица от хвърлени партийни книжки? Достатъчен за поемане на неговата отговорност. Добре, Тони Стойчева, кмет на район Западен в Пловдив. Благодаря ви за това.